българи са готови да се откажат от своята мечта, само и само да не предадат родината. В днешни дни не са много. Един от тях е 20-годишният тежкоатлет Христо Христов. Момчето, което спечели световни титли при юношите, стана втори на Европейското първенство за мъже, а сега отива на Олимпийските игри в Токио. Христо е по-специален талант. Неговите умения бяха забелязани от легендата в вдигането на тежести Илия Илин, с когото имах възможност да направя интервю преди няколко месеца. Самото интервю може да видите в канала Спортната джунгла, след като изгледате и разговорът ни с Христо Христов. Ако неговите думи ви вдъхновяват, напишете някой коментар, абонирайте се за нашия канал и задължително подкрепите Христо и останалите български спортисти на игрите в Токио. Я видел вашего парня, очень хороший парень. Я не Христо, знаю, Христо, вот, да, Христо. Да. Да, да. Берегите его, он очень хороший. У него данные замечательные. И очень переживаю за вашу тяжелоатлетику болгарскую. Вы очень много дали в мировой тяжелоатлетике. Систему подготовки, дисциплину, характер. Поэтому вам низкий поклон от казахстанской тяжелоатлетики. Ну, вы молодцы, что не сдаетесь. Вы работаете, у вас школа, и за это вам спасибо. Что несмотря на сложности, вы выставляете атлетов, вы тренируете, у вас тяжелоатлетика на уровне. За это спасибо. Христо, как преминават последните дни преди Олимпийските игри в Токио? Как вървят тренировките, подготовката, всичко наред ли е? Ами да, доста добре преминават, всичко върви страхотно. Треньорите са ни много компетентни, моят личен треньор и старши треньора на националния отбор. Както знаете, има доста опит и двамата, нали, един като състезател също. И смея да твърдя, че доста добре протича подготовката, готови сме на големи неща, ако мога така да кажа. Има ли някаква по-специална тръпка за това състезание в сравнение с предишните? Тръпката е огромна, това е неописуемо. Аз съм едва на 20 години, нали. Един от малкото, които в нашия спорт стигат до олимпиада на така крехка възраст, мога да кажа. Доста е голяма тръпката, все пак това са мъже, това са на най-голямото спортно събитие, което може да съществува и се бори срещу огромни таланти и страшни имена в нашия спорт. Имаш ли някакъв ритуал на самото състезание или преди него, в който се успокояваш, в който се фокусираш само върху целта, нещо, което ти е като традиция преди? Пускам си много български песни, такива народни и мотивиращи, като Колши Байряка и така нататък. Страхотни песни, много ме мотивират. Освен това говоря с семейството, с брат ми. И това е като цяло преди олимпиада. Сещам се само за винаги за една много любима моя приказка, която казвам постоянно навсякъде, тя е на Дан Колов. Чувствам се силен, защото съм българин и това ме стимулира все повече и повече да се боря. Има хора, които си поставят подобни татуировки. Дори има един българин, който се състезава за Белгия. Тома, той има такава татуировка, въпреки че се състезава в друга държава. Познавам. Да. Познавам лично Тома, приятели сме. Знам за татуировката му. Той аз написах една татуировка, която му описва доста добре на гърдите. Така, от към татуировките. Супер. Какво пише на нея? Не знам дали е уместно да покажа, но прекалено горд, за да мълча, прекалено честен, за да съм известен и прекалено силен, за да се предам. С тази татуировка и въобще с цялата подготовка, която направи за олимпиадата, какви цели си поставяш? За начало да стигнем до там без аварии, но както знаете, COVID е световен проблем, нали, световен мащаб. Надяваме се да стигнем без никакви затруднения с тази гадна, според мен, измислена болест. И се надяваме вече там участието да протече както трябва и да направим това, което сме заслужили, да вземем това, което сме заслужили. Кои са най-сериозните ти конкуренти? Ще има изключително класни състезатели, световни шампиони, като арменеца Мартиросян, иранеца е много класен, узбека също, все хора, които на последните състезатели... За мен двамата най-големи конкуренти на състезанието са Акбар Джураев, узбекистанеца, и арменеца Симон Мартиросян, който, нали, на европейското не успя да завърши, тъй като направи нула във второто движение, но си мисля, че тук ще е на добре познатото високо ниво.
следва момчета, които също са доста добри претенденти за медал, но тези двамата са ми най-трудни, най-трудните ми опоненти по сега. В последните състезания направи 4 пъти двубой над 400 кг. Според теб за олимпийски медал в какви рамки трябва да направиш двубой, за да можеш наистина да атакуваш отличието? Ами вижте сега, нашия спор е измерим и преди да вдигна штангата и да знам, че нали, какво, на какво са способни състезателите ми, състезателите, конкурентите ми и да видя какво са постигнали, как са подготвили, нищо не мога да кажа. Нали. Не съзнай, може да ми трябва много малко, толкова по това, което съм вдигал на тренировка, но може да ми трябва максимум. Зависи много от подготовката на конкурентите ми. Премина през много тежък квалификационен цикъл, участваше на доста състезания, за да успееш да се класираш за Олимпиадата. Освен това имахте и вътрешна конкуренция, за съжаление Стилиан Гроз да се контузи и отпадна по незащити от него обстоятелства. Колко е важно да имаш подобна среда, в която да знаеш, че на всяка тренировка трябва да даваш максимума? Ами много е важно. Аз както не веднъж казах, нали, Стилиан си контузи, Йондер отпадна по други причини. Останахме аз и Божидар, ние бяхме четирима състезатели, бяхме с равни шансове за тази квота и за това участие. Нали, аз уважавам труда на колегите ми, които не успяха да стигнат. И бих се радвал искрен дори в момента да не бяха аз на Олимпиада, някой от тях да участва, защото аз съм голям патриот и се радвам всеки, който в България участва, особено в нашия спорт и в другите спортове, разбира се. Колкото са може повече медали да вземем и да славим родината си. За съжаление, проблемите с положителни допинг проби през последните години направиха така нещата, че да имаме само две квоти при мъжете. Колко е трудно в подобна обстановка всички вие да се мотивирате, защото вие сте една изключителна генерация млади таланти, които непрекъснато вървят нагоре. Ти си световен шампион при юноши младше, при юноши старше с европейски титли. Ами, доста е трудно, както казах. Ще е много по-лесен избор за всички останали треньори, щаба и така нататък, ако бяхме с 4 квоти. Просто отивахме и 4-мата, но поради стеклите съобстоятелства останахме с 2 квоти. Битката беше ужесточена, нали, вътрешната борба между състезателите. Пак подчертавам, всички бяхме с равни шансове и всеки един от нас можеше да участва или да не участва. И много уважавам труда, който колегите ми хвърляха. Никога не бих казал, че аз съм нещо повече от тях. Мога да кажа, че съм равен на тях вече. И че това, което постигнаха, не е хич малко. И за изключително съжаление така се случи, че да, нали, Стилиан Грозев са контузи. Там проблемите покрай Юндерба и това се решават в момента. И така нататък. Има ли някакво притеснение сред теб и сред Божидар, точно заради тези проблеми с Юндер, че евентуално имаш информации и могат да вземат едната квота на България? Работи са по този въпрос. Няма притеснение, защото Юндер не е направил нищо, не е виновен с нищо това, че нали, не искам да казвам нещата по грубия начин, но това, че хората сме такава раса, че няма човечност. Сега Юндер е казал, нали, да го изчакат. Той е дал адрес. Те не са дошли в задължителния час, който Юндер трябва да си е на адреса. И човека се отишъл в къщата си, където му е втори адрес, при детенцето си, което е било болнаво сега. И те му се обаждат един час след като е минал задължителния час да го търсят. И той ме казал, нали, моля, изчакайте ме един час, детенцето ми да се събуди и ще дойда. После отишъл човека и ги нямаме. Това не е човечно. Такова като идваш с закъснение, ще чакаш. Това им е работа, затова им се плаща. Не е за да си двеят байрака и после да обвиняват. Защо това нещо от там 20 декември, чак сега го е такова. Те искат просто по някакъв начин да затруднят участието на България. Явно виждат някаква конкуренция. Не знам, вече не мога да си го обясня. Имам чувството, че се получава някакъв лов на вещици, защото не само България, а много други страни сега ги спонаказаха, дори въобще да не участват на Олимпийските игри, като Румъния, например, като Тайланд, други топ държави с по една-две квоти. Нали знаете, най-лесно е да разделяш и да владееш, когато разкарваш лека по лека една по една държавите.
остават само фаворитите на тия, които искат, нали, да спечелят. Все пак не могат да махат такива световни сили от всеки един спорт. Нали. Айде за нас, за повечето спортисти е добре дошло, защото по-малка конкуренция, по-лесно се случват нещата, ама не е честно спрямо спортистите от тези нации, които не са направили също малко, а пък са ощетени. Между другото, имаше един много интересен казус преди няколко години, когато бяхме наказани цялата страна да не участва на големи състезания. Имаше опасност, ако не платиме глоба, това наказание да продължи. Тогава баща ти каза, че ако нещата не се оправят, ти ще се състезаваш за друга държава. А колко сериозни бяха тогава намеренията на твоето семейство и в такава ситуация за един млад щангист като тебе, какво е бъдещето, какъв е избора? Вижте се, аз никога не съм искал да се състезавам за друга държава, освен България. Това, което баща ми тогава каза, беше в гнева си, защото ние щяхме да загубим много, ако не бяха оправили нещата, слава Богу ги оправиха. И тогава се още не може да решавам, а сега съм вече пълнолетен и мога да се решавам сам. Относно това, аз никога не бих предал знамето си, защото който знае история, това знаме никога не е било предадено. Ние нямаме изгубено знаме. Нямаме изгубено бойно знаме. Защо аз да предам знамето си? Защо да предам родината си? Да, аз съм роден, за да прославам родината си, не да я предавам. Но от друга страна, ако те поставят под такова обстоятелство, на което ти трябва да забравиш за щангите, ако България е наказана за 2-4 години, както се е ставало в миналото. Много наши таланти така потенциал им е бил пропиляван, просто защото не могат да се състезават. Няма теоретична възможност. Аз мога да кажа, че ако дойде такова време, това ще бъде края на моята кариера, защото аз просто няма да дигам за друга държава. Няма да се състезавам за друга държава. Тогава ще дойде края на моята спортна кариера. Вие сте изключително талантливо семейство. Какво се случва с твоя брат? Той спечели световната титла за юноши преди 2 години в Щатите. Как е той? Как се развива? Стефчо в момента е добре, възстановява се от операция. Хората, които са около нас, около спорта, знаят, че той претърпя операция заради менискус, който контузи на лагер в София. И се възстановява в момента. Скоро се завърне и ще покажа на какво е способен. Мисля, че не аз съм най-талантливия в семейството. Аз си спомням, че една година, когато трябваше да избират между вас двамата, кой да бъде спортист на Варна, тогава ти каза, че той заслужава повече. Мисля, че беше точно 2019. Ти тогава беше станал европейски шампион, той беше станал световен и ти тогава каза, че той заслужава да спечели този приз. Да, макар че не го спечели той сега, не е хубаво да се говори за починали хора или хубаво, или нищо, но аз искам да подчертая само, че за мен алпинизма не би трябвало да се класифицира като спорт и то, за да се прави спортист на Варна алпинист. Ние имахме страхотен успех в лицето на други млади спортисти, в лицето на брат ми, които успяха да покажат супер много за това време, в което се подготвяха. Брат ми стана световен шампион. Какво означава неговият труд да по този начин да не бъде показан? Какво означава това? За мен това беше обидно. Има ли вътрешна конкуренция между вас двамата, шеги, кой се представя по-добре, кой ще се върне с по-ценен медал? Имате ли така да се дърпате един друг? Имаме в залата закачки, но то са чисто такива тренировъчни. По принцип на този етап и двамата можем да го кажем. Аз в момента съм по-добър, аз съм във върха на способности на силите си, но брат ми мисля, че ще бъде като едно друго велико име, като Лаша Талахадзе. Той се е развил много късно. Мисля, че брат ми се разви много късно и ще покаже много, много сериозни тежести. Супер! Искам да ти предам и нещо от Илия Илин, един от най-легендарните щангисти. Бях правил едно интервю с него, може да го видиш в спортната джунгла. И когато свърши интервюто, специално обърнал внимание на тебе в категорията. Каза, че си му направил страхотно впечатление на световното първенство в Ташкент за юноши и специално каза, че България има в твое лице страхотен талант и продължение на традициите в нашата школа. Това е страхотно да се чуе такова име като Илия Илин, нали, щангистите, всички хора, които са състезават в дигането на тежести, ще го разберат. Това е страхотно признание и аз искрено съм благодарен за което и се надявам до
да покажа това, което той е казал, че България има, и не съм само аз, да подчерта, само мисля, че на Европейското първенство в Москва показахме, че това обновяване на отбора, което направиха с кадри от стария национален отбор, мисля, че това е отбор пълен с таланти и имаме още какво да доказваме. Супер, надявам се Олимпиадата в Токио да бъде едно начало на една голяма кариера за теб. Благодаря ти за отделеното време, стискам палци, лек път до там, защото ще бъде много дълъг и се надявам да се върнеш с медала, защо не и с още нещо по-голямо.